Здравейте, дами и господа! Вие гледате предаването Ясновидците на народа. Днес ще бъдете с мен 30 минути и ще говорим за живия Бог, както винаги искате вие. Така че аз съм насреща, знаете кой съм аз, няма смисъл да си правя реклама. Знам, че чакате с нетърпение Фидан, човека чудо на малки екран, така че с каквото мога винаги ще помогна. Искам да кажа преди да почна звъненията, защото вие сте много. Ще има голяма конференция в град Пловдив, да знаете, както всяка една година. Ще бъде целият екип на Ясновидци на народа, както Мак Александър, моят тандем, моите синове Емануил и Адриан, Ерджан, Давид и абсолютно всички, и великата Емине, която я очакваме всеки момент да дойде от чужбина, която е в Швеция. Така че ще гостуваме там с нашите дарби, с това, което всеки човек може да помогне пред живия Бог. Така че очаквайте ни за записване при Мак Александър на код 8. Знаете, че той е главен експерт на предаването, така че нека мине всичко пред него. Всяко едно записване, бройките са 160, да кажа от сега. Няма да може да стигне както всяка една година народа, но с каквото можем ще бъдем 3 дена там и ще благославяме всеки един човек, който вярва силно в Бога. Давам възможност на първия зрител. Здравейте! Ало, здравейте! Да. Аз съм Силвия от Пловдив и много се радвам за конференцията, която ще се проведе в нашия град, Мак Фидан. И наистина имам нужда да... Чувала съм за Емине и знам, че тя е наистина много известна. И исках да разбера от нея някои неща, които са важни за мен. Дали ще е възможно да ме свържете по някое време с нея? Значи, нека да опитаме първо. Не съм много сигурен, да знаете. Значи, ще дадем възможност на Мак Емине. Тя също ни очаква. Само да видим дали ще може да се свържеме. Колега, може ли да пуснеш Емине? Ало. Ало, здравейте! Много се радвам, че се свързвам с вас. И на мен ми е драго да ви чуя. Благословена вечер. И на вас. Аз се казвам Силвия и съм от Пловдив. Исках много да разбера дали може да ми кажете дали в нашето семейство има лоша енергия, защото напоследък много лоши неща почнаха да се случват. Сина ми загуби работа, мъжът ми нещо падна от една стълба. Аз като тръгнах да режа един хляб и си порезах ръката и напоследък много такива неща взеха да се случват в нашето семейство. Искам да разбера дали нещо някой ни е направил. Така, името ви исках да разбера само. Силвия Петрова. Силвия само ми трябва. Да. На колко години са Силвия? На 57. 57. Две деца ли имате, Силвия? Да, един син и дъщеря. Тя живее в чужбина. Чуваме се всеки ден. Искам да ви кажа нещо. Изчакайте малко и слушайте ме. Силвия, майка ви как се казва? Майка ми се казва Виола. Йона. Значи, минете малко на това, за да може да се вижда лицето. Виола. Да, разбрахме. Mm-hmm. Искам да кажа, че имате негативна енергия в къща. Намира се в парково място, близо до парково място. Да, точно така е. Така, в двора имате направена нещо като навес. Да, мъжът ми скоро го прави. Точно така. Точно до навеза има място старо дърво в плод. Може би е ябълка, круша, не знам. Имате там нещо заровено. Имате нещо заровено. Ами, не сме разравяли. Сигурно какво може да е? Това са близки хора на съпругът ви страната. Mm-hmm. А магия ли са направили? Да, това е магия за имотите. Искат да ни вземат имотите. Да, точно така. А вие можете ли да помогнете? Синът ви има една раздела, която е прекарал. Mm-hmm.
Да, така е, скоро беше. И работата си загуби. Това е докато не развалите нещото, няма да се оправите в къщата. А вие же можете ли да помогнете? Аз не мога, защото съм в чужбина, но колегите ми в офиса може да ви помогнат. Да, ще се свържа с тях. Свържете се с офиса и те ще ви помогнат. Благодаря. Няма нищо, лека вечер. И на вас много благодаря. Няма за какво. Значи, Силве, продължаваш с мен. Може ли датите ти на раждане? Да, 12 април Да, 12 април. 1968. Коя е жената Дафинка? Вашата баба ли е? Дафинка, да, моята баба. Така. Има страшен негатив, който е от време назад. Значи тази къща, която обяснява колежката Емине, е стара къща, но новата постройка, която е от предната страна и нищо никой не знае какво и как. В самия Темел виждам, че има някакви хамали, което знаете, че в Пловдив има много турци. Значи за мен това е направено от време назад. Но хората, които сте приживе в момента, оттам идват силните негативни скулптури. Съвета ми е лична среща в Пловдив, в нашите кабинети, да се видят откъде идват нещата. Еминей няма как да го разруши, но нейният брат Ерджан е тук, така че на код 6 при Ерджан записване за град Пловдив. Това е, което мога да кажа. Задължително ще направя това. Ще се запиша за Ерджан, защото много искам нещата да се оправят и наистина искам всичко да е наред. Не се притеснявайте. Много ви Силве, ще бъде благодаря, всичко Максидан. както трябва. Много ви благодаря за Приятен ден цялата от мен. помощ на вас. Така, продължавам да говоря, дами и господа. Значи получих едно писмо, което страшно ме трогна, така че искам да кажа на цялата аудитория, че не е така, както пише в това писмо. В писмото пише: уважаеми господин Фидан, имате хора, които са поставени при вас, за да може да ви правят предаването. Значи да обясна на всичките, които ни гледате и да знаете, че не е така и да спрете да говорите глупости, защото първо това предаване не е свързано с гадания. Второ, при нас не идват никакви пари, спрете да говорите просто глупости. И третото, което е, казал съм много пъти, че аз и моите синове сме пророци. Така върви и цялото ни предаване. Значи искам да ме разберете правилно. Като вие гледате 40 пъти за 6 месеца повторенията, които са на вашия малък екран, съвсем нормално е да си помислите, че това са правилни предавания. Предаванията са ни живи, задължително, но вие гледате предаванията. Ще не следите където са живите предавания и ще видите, че не е така. Нормално е всеки един човек и аз да бъда на вашето место. Като слушам един и същи глас, съвсем нормално е да помисля, че това е правилно предаване. Значи няма как при Фидан, това трябва да го знаете, да има поставени лица или да е нещо такова. Всичко е повторение, което гледате, за това се случват тези неща. Няма смисъл да ми пишете никакви глупости и да ми говорите, че са поставени лица и тем подобни и изкарваме пари. Ако ние изкарваме пари, няма да живея така, както живея в момента, ще бъда най-богатия човек в света. Знаете, че цялото предаване е благотворително и това, което дадете като дрежка или независимо какво, се плащат нашите предавания, които не са безплатни, това трябва да го знаете и няма кой да плати това предаване. А като не ви харесва да гледате Ясновидци на народа, не дейте да ни гледате. Давам възможност на следващия зрител. Здравейте! Здравейте, казвам се Мартин. Роден съм на 7 марта 2001 година, на 24 години съм. Наскоро гледах снимки от семейният албум и попаднах на съмнително писмо и всичко ме води към мисълта, че имам сестра, която е оставена в дом. Можете ли да ми помогнете относно този случай? Може ли вашите дати на раждане, месец и година? 7 марта 2001. Има такъв случай, но не знам дали да ти го казвам. Нямам никаква идея. Искаш ли много да разбереш или ще попиташ вашите родители? Те мълчат. Така. Имате сестра, която живее в Разград, така че мога да ви помогна да може да се видите с нея. Момичето се казва Диана, така че ще дам всичко от себе си след ефирно време, да мога да ви обясня къде се намира. Адрес не мога да ви дам, защото няма как да гадая, но ще ви разкажа много неща за това дете. Много бих се радвал, благодаря ви. Не се притеснявайте, след ефирно време на код 1 при Макфидан. Това е. Благодаря ви. Живи, здрави и благословени.
Значи искам да повторя, да знаете, че на честените ритуали, които са ежедневни, продължават при Мак Александър, който отговаря на код 8. Знаете много добре, че той е наш главен експерт на предаването Ясновидци на народа. Като продуцент на това предаване и като главен пророк на цяла България мога да кажа, значи доверието, което имам към Мак Александър и като тандем и от деца, значи винаги съм казвал, че едни от най-силните ритуали стават при нас. Винаги съм казвал, че екипа, който сме създали с него, е един от най-великите пророци. Така че вярвайте силно в Бога, не вярвайте на Фидан, не вярвайте на никого, ще вярвате само в Бога. Така че Бог е път и истината и живота, винаги съм го казвал. Ще уповавате само на Бог и ще вярвате само в Него. Значи искам да кажа за Мирото, което страшно много го търсите от моя малък син Емануил. Значи Мирото не става така лесно и така бързо. Няма как да ви пусна Миро днеска за утре. Това се обработва с дата на раждане, месец и година и се, такова обаева от целия екип и тогава може да ви го изпратиме, така че не настоявайте. Няма как да стане днес, ако правиме Мирото и утре да е готово. Емануил трябва да бъде в такова настроение, трябва да има молитва за това нещо, за да могат от очите му да течат кръв и да може да се получи това Миро. Дам възможност следващия зрител. Здравейте, добър ден. Ало, здравейте. Здравейте. Здравейте, Мак Фидан. Радвам се да ви чуя отново. Аз съм се обаждала и преди. Имах проблем, който вие ми помогнахте да разреша. И сега отново имам проблем, друг, разбира се. И бих искала да споделя с вас, да разбера какво може да се направи по случая. Казвам се Мариана, от Велико Търново се обаждам. Така. Става въпрос за моя син. Той е на 29 години, не живеем заедно, но последния път, когато беше у нас, се държа много грубо, избухна страшно много. Не съм го виждала друг път в такъв образ и друг път сме имали пререкания. Той е човек, който не обича да не е прав, да не се зачита неговото мнение, като също време много не се съобразява с мнението на другите. Така че ние сме имали конфликти и друг път, но този път беше много, много брутално, така да кажа. И от тогава вече повече от месец мина, не съм го чувала и не съм го виждала и ми е страшно мъчно, тежко. Първо нямам обяснение защо така избухна за нещо дребно. Дали... Значи той живее с едно момиче, но знам, че са добре с него и не мисля, че оттам идва проблема. Дали пък няма било магия, било някакво друго отрицателно влияние върху него, защото просто такова нещо до сега не се е случвало, месеци нещо, той въобще да не пожелае да се обади, да се извини, да ме чуе или каквото и да било. Така. Значи почнем да говоря. Това, което виждам аз, не трябва да ви притеснява. Всичко ще си дойде на местото. Но тук има един детски стрес, който между 9 и 12 годишна възраст самия ви син е преживял от вашия съпруг. Вие сте разделена с вашия съпруг, Да. така ли е? Да, така е. Значи момчето Мартин ли се казва? Да. Така. Има един стрес, който е... с течение на времето, лека по лека, той е пораснал и оттам нещата не са нормални. Първо, че е изнервен, второ, негативната енергия, която е от семейството му, това, което е преживял, се явява чак сега. Сега вече е голям. Вие сте добра майка, всичко е било както трябва, но негативната енергия, която е във вас от вашия бивш съпруг, оттам идва абсолютно всичко. Както Мартин, както вие сте за изчистване на силни негативни влияния и най-важното да ви кажа, значи във вашия хол има една огромна картина, която е стара. Така. Да. Значи тази картина е от времето на вашата свекърва, която е починала лека и пръс. Така е, да. Така. Тя Обръщате беше, тази картина. В левия ъгъл има 2 игли набучени на кръст. Това са магии от старо време назад, които не са за вас, но се отразява върху цялото ви семейство. Съвета ми е... В смисъл, за нас ли са били, не разбрах? Не за вас, не за вас. Не за... Това са стари неща. Взимате но не са изчистени. Ще ми слушате ли?
Да. Така, взимате едно нейлонче, взимате тези игли, Да. обръщате самата картина, увивате ги в Да. нещо, без да ги пипате с голи ръце и директно в моя кабинет в село Разлог. В Добре. град Разлог. Да. Значи ще ви дам Добре. адрес, ще ви дам всичко. Трябва да се направят Да. няколко ритуала, които да е от целия екип Да. на ясновидци на народа, да се изчисти това, а при момчето всичко ще бъде възстановено в рамките на 24 часа. Съвета ми е, при Мак Александър първо се обаждате, после се обаждате на код 9 при Мак Давид. Това е. Добре. Мак Александър и после Мак Давид. Мак Давид на код 9. На код 9. Добре. Много благодаря. Живи, Жив и здрави здрав бъдете и бъдете. благословени. Благословени вие. До чуване. До чуване. Остават броени минути до нашия финал, дами и господа, така че звънете, не се притеснявайте. Знаете кой съм аз, знаете предаването Ясновидците на народа, така че с вас съм, докато ми диша сърцето, винаги съм го казвал, както аз, така и моите синове, така и хората, които сме се доказали във времето. Както Мак Александър, както Мак Ерджан, както нашата велика ходжа Емине, Фатма, която е на първо място, мога да кажа, в нашето предаване, жена, която работи с факти и на момента може да изчиства абсолютно всичко, Мак Давид, който ще го видите, нали, в следващите ни предавания. Той е нов член, но той е един млад пророк. Нали, ще го представя, когато му дойде момента. И нали, най-важното, най-главният ясновидец, най-главното нещо, което е в живота, това е нашия Бог. Значи трябва да вярваме в Него, да уповаваме на Него, да не вярваме на човека, защото така казва самия Той. Каквото прави човека, не трябва да правите и вие. Така че уповавайте на Бога, вярвайте в Бог, не вярвайте в гаданията, защото те са едно от най-лошите неща. Но нали винаги казвам така в моите предавания и в това, което съм преживял. Ако няма зло, то няма да има и добро. Така че ще уповавате на Бог, на доброто, защото когато си тръгнем от тази земя и вие ако не напазарувате добрини, вие няма какво да консумирате горе. Ще бъдете забравени. А всяка една енергия, говоря включително и за себе си, ако нямаш добри дела на земята, ако не си добър човек, всичко ще изчезне от теб. Когато ти застанеш пред нашия велик Бог, Отца, нали, като те пита той какво ми носиш, ти като не си напазарува плодове на тази земя, всичко отпада. Отиваш в чистилището, където там няма живот, няма нищо и там не можеш да се оплачеш на никого. Заставате нали, в едно положение, нито нагоре, нито надолу, в нищото. Така че, нека всеки един човек, който гледа това предаване, знаете, че 24 години говоря едно и също, че 2025 година е началото на края. Така че помислете си, виждате много добре какви наводнения се получават, какви потопи, както съм го казал преди 12 години. Така че сега е момента вие да повярвате, да бъдете будни и да вярвате само в Бог, да внимавате какво правите, да не искате нищо земно, нито нали, имоти, да не искате пари, да не искате злата, да не лъжете, да не мамите, защото Бог е път и истината нали, и живота. Амин. Давам възможност на следващия зрител. Здравейте и добър ден. Здравейте, Да. аз съм Даниел Цветанов от Плевен, на 27 години съм. Така. Роден съм 1998 година, 2 февруари. Звъна във връзка, първият казус е клиниката в Сапарева баня. Чух, че имало нещо, правилно съм разбрал и другото е, че нямам така успех в кариерата. Така. Значи вие искате да дойдете при нас, така ли да разбирам? Да, бих искал да дойда, ако може така да ме въведете. Така, може ли вашите дати на раждане? Моите дати 1998 година, 2 февруари. Ти наистина си за при нас, моето момче. Значи ще говоря с Мак Александър, защото всичко минава през него. Нямам идея кога има свободно място и къде и какво и как, но ще има нали, свободни места от 10-12 октомври натам, така знам, нали, че има такива неща. Нека да беседвам с него, да ми каже той къде може да те вкара. Значи, нека се чуем след ефирно време или с мен или с Мак Александър, няма значение. Добре, аз съм от Плевен. Моля? Викам от Плевен съм, надявам се да не е проблем това нещо. Не, няма никакъв проблем. При нас в нашата клиника в град Разлог, село Баня има на различни народи, нали, различни етности, хора от чужбина, така че това, което виждам аз като вид стрес и депресия, начинът и на разговор, ти си за при нас, така че ще дадем всичко от нас, нали, значи теб ще се занимава Мак Ерджан, така че ще видим откъде идват нещата и ще ви запишем. Бъдете спокоен. Благодаря. Живи здрав бъдете, благословен. Само едно ти казвам.
Значи не контактувай с тези приятели, които са около теб, хора, които те свалят надолу, значи цялата ти аура е много зле, да го имаш на предвид. Първата ти чакра, т.е. горе главата, има проблеми. Втората ти чакра, имаш някакво задушаване тук, което не е нормално за мен. Така че нека се чуем след ефирно време на код 1, да може да преценим и да те запишеме. Това е. Значи знам, че ви е било винаги приятно с мен, дами и господа, така че остават броени минути, пак повтарям, нали, с мен Фидан Човека Чудо, който отговаря на код 1. Значи да кажа, че моите синове, както Адриан, така и Аманиил, са едни от най-известните пророци. Включвам и себе си, Светата Троица, хора, които са били при нас и печатите, които са в моите ръце, показвам ги силно и да вярвате, да знаете, че когато докосна някой човек с моите ръце, той се възстановява на момента, което не го правя аз, а го прави живия Бог. Така че вярвайте само в Бог, не в Фидан, а само в Бог. Защото когато ти повярваш в Бога, Бог прави самите чудеса. Знаете много добре, аз съм го казвал в моя живот, нали, ще повторя части, то ако почна аз няма, нали, кога да спра. Значи моята вяра ме спаси. Аз бях един лош човек, както се казва. Бях човек, който не вярваше, но бях призван. Усещах, че ще стане нещо с мен, че ще бъде нещо с мен, но нямах представа, че ще стане едно от най-известните лица, както на България, така и в чужбина. Не съм очаквал да бъда пророк, не съм очаквал да мога да лекувам, не съм очаквал да бъда с висша сила. Висша сила, която, нали, вие много добре я виждате, макар че много хора, които не са в тази сфера, не знаят за какво става на въпрос. Винаги казвате, те са мошеници, те са лъжци, но ще ви кажа едно. Без позволението на живия Бог не мога аз да бъда тук. Аз бях едно заекващо момче, едно момче, което имах страшни тикове в самите очи. Един човек, който беше неук към самия Бог. Но когато каже Бог, ти даде старт и те докосне с ръцете си, никой не може да спре абсолютно нищо. Така че не дайте да подценявате дарбите на хората. Не дайте да си мислите, че няма висша сила, защото това е едно от най-силните енергии в света. Знаете, 5 елемента в живота, въздуха, водата, небето, луната, слънцето, значи зеленината, това са енергиите в нашия живот. И ние трябва да вярваме в тях, защото това са сетива, които ги виждаме, усещаме и виждаме. Така че знам, че ви е много приятно с мен, знам, че искате да бъда винаги с вас на екран. Звънете, не се притеснявайте, питайте за вашия житейски път. И знаете, че Фидан е винаги с вас, независимо, нали, в колко часа звъните, какво искате от Фидан, нали, ако е в рамките на самото добро. Давам възможност на още един зрител, имаме ли време? Значи минутка. Нямаме време, дават ми колегите знак, че трябва да приключваме, така че знаете, че Фидан и ясновици на народа ще гостуват в голямия красив град Пловдив. Конференцията, която ще направя, нали, с моите печати и молитвите, които са от мен, Александър и Мак Давид, тримата, които ще бъдем и ще обявиме голямите молитви. Вярвайте в Бога и ви очакваме в град Пловдив. Бъдете благословени и приятен ден от мен.